Кои сме ние? Милкана ООД е компания, занимаваща се с производство и монтаж на ПВЦ и алуминиеви прозорци, врати, фасади и стъклопакети. Производствената ни база се намира в град Плевен и разполага с над 4000 квадратни метра технологично оборудвана производствена площ. В компанията работят повече от 90 високо квалифицирани кадри. На пазара сме от 2003 година и за тези 17 години ние имаме зад гърба си над 20 000 големи и малки завършени проекта. Изнасяме наша продукция в 12 страни. Създали сме проектантски отдел, част от който е позициониран в офиса ни в София. Имаме сертифицирани монтажни групи, които са обучени на всички техники на съвременния монтаж, съгласно РАЛ стандартите. Но нека ви разкажем как стигнахме до тук. От едната страна е вдъхновението, дядо Лалю. Човек за пример, винаги споменаван с възхищение. От другата страна е още един човек, който има огромна роля в създаването на Милкана. Майката на Радостин. Кръстена на нея, компанията следва и водещия й принцип. Винаги отвръщай с добро. Стартирайки през 2003 година като малък цех за производство на стъклопакети. През 2008 е придобита настоящата производствена база и се модернизира производството. През 2009 година се тестват първите стъклопакети в акредитирана лаборатория в Италия. И през 2011 осъществяваме първият си износ за Италия и до ден днешен продължаваме да работим успешно с този клиент. След това се откриват много нови пазари. Следва модернизация на производството, отваряне на проектантски отдел в София. И така стигаме до Милкана днес. През целият този път, ние като бизнес не забравяме, че трябва и да връщаме към обществото. През годините сме подкрепили множество инициативи, свързани с деца, спорт и култура. Вече 5 поредни години организираме 25 км поход Плевен-Тотлебен, под надслов да слезем от колите и да повървим пеша. Идеята е да стимулираме ходенето за здраве и да накараме хората да общуват повече. Събитието се превърна в традиция и ежегодно събира над 300 души на възраст между 3 и 83 години. А за село Тотлебен, където е крайната точка, това е празник, за който се говори цяла година. А всеки един отпадък от нашето производство се рециклира. Защото вярваме, че бизнес трябва да се прави и с мисълта за бъдещето и в какъв свят ще живеят нашите деца. Това е историята и ценностите на Милкана. Стил, елегантност. Практични, хармонични, красиви. Клиентът винаги е в центъра. Ако не искате прозорците ви да изглеждат така, ние ще се погрижим да ги защитим. Качественият и професионално извършен монтаж е едно от най-важните условия за ефективност и дълговечност на вашите прозорци. И за да бъдем професионалисти в това, което правим, ние инвестираме постоянно. Последната ни придобивка е високотехнологична подемна техника – кран-паяк, благодарение на която можем да вдигнем и подадем много тежки и големи модули в трудно достъпни места и терени. В събрано състояние машината е широка само 60 см, което й позволява да влезе във всяка сграда или двор, където друга техника не би могла. По този начин ние сме способни да поемем големи предизвикателства. Милкана изпълнява обекти из цялата страна, от къщи и частни домове до жилищни, обществени и индустриални сгради. Това са част от нашите завършени проекти. IPS
International Power Supply, град Кърджали, завод за производство на високотехнологични токозахранващи системи. Текстилна фабрика KHM Текстил, град Плевен. Представителство на Мегатрон в град София. Лидер в продажбата и поддръжката на земеделска техника. Ресторант Top Table, град Плевен. Износ на 2 континента, 12 държави. Милкана. Труд, постоянство и предприемчивост.